Здравейте! Аз съм Ивона Христова от Средно училище Ангел Каралийчев и днес с мен е господин Константин Колев, който е управител на фирма. Господин Колев, първият ми въпрос към вас е: какви бяха първите стъпки на бизнеса ви? Значи първите стъпки на бизнеса ми бяха с оглед на това да проуча пазара в нашия град специално. Оказа се така, че най-важно човек да намери начин да прогледне и да види къде има пазарни ниши и да насочи своите усилия точно там. Обходих всички улици, особено най-главните. Оказа се, че в нашия град няма магазин за бяла техника. За мен това си беше голямо предизвикателство, защото за да се направи един такъв магазин са необходими доста големи финансови средства, но за това може би по-късно ще ви разкажа. А как се роди идеята за него и какви бяха предизвикателствата? Идеята за точно такъв вид дейност търговска се роди заради това, защото аз по принцип обичам техниката и се занимавам с много такива неща технически още от малък. Докато съм учил в езикова гимназия в Велико Търново, съм се занимавал с много технически предмети също, не само с езици. По принцип бил съм дискожокер доста време, обичам да се занимавам с такава техника, с записване, презаписване, видеокасети, аудиокасети, телевизори, такива неща. Така че оттам ми се роди идеята. Аз просто обичам да работя с техника и реших, че най-добрият вариант за един печелив бизнес е тогава, когато човек върши това, което обича. Всъщност, неговия бизнес да бъде и негово хоби. Това е. Какви са успехите на вашия бизнес? Успехите на бизнеса са такива да се развива. В смисъл, началото винаги е много трудно. Преди доста години сам човек нямаше такива финансови възможности да започне сам един бизнес, заради това трябваше да си тегля кредити от банката, което е съвсем нормално. Наложи се даже за да закупя помещение, да се ипотекирам къщата и в последствие малко по малко тези неща започнаха да се възвръщат и бизнеса да просперира, за да може сега моя бизнес да е в едно прекрасно състояние с прекратени финансови и такива задължения. Какви са най-големите ви провали и на какво ви научиха те? По принцип в един бизнес провала не може да се каже провал. Ако една фирма е стигнала до провал, значи тя е фалирала. Така че не можем да говорим за провали. Може би има спадове и възходи. В смисъл, има периоди във времето на годината тогава, когато приходите на фирмите са по-малки, а разходите са по-големи. Примерно от късна есен до ранна пролет, зимния период, тогава, когато и сметките на потребителите и на хората са по-високи и съответно те харчат повече средства финансови за дома си, за семейството си, а имат по-малко за техника, за това, което аз работя. Така че тогава са спадове, а по-високите приходи са лятно време, когато и потреблението е по-голямо и долу-горе това е. И като за край на нашето интервю, ако имате съвет към някой, който току-що е започнал свой бизнес, какъв би бил той? Те са много обширни тия неща, съветите.
както казах, примерно отиваш в един град, решаваш, че този град е красив и хубав за живеене и искаш да започнеш там бизнес. Правиш това, което аз направих. Проучваш възможностите на града. Ако е туристически бизнес, насочваш своите възможности по отношение на някакъв продукт в туризма, по посока на туризма. Ако е града повече промишлен център, можеш да се свържиш или да отидеш в някое предприятие, голямо предприятие и спрямо твоите способности и възможности, както и образование, можеш да предложиш на управител на самата фирма франчайз договор или да предлагаш, или да продаваш, или да произвеждаш части от съответното производство там на самата фирма. Така че трябва най-вече да се поручи пазара, оттам нататък да решиш абсолютно за себе си, в смисъл пазара като пазарна ниша, да продаваш или да предлагаш такова нещо, което или го няма, или е в недостиг и хората имат нужда от потребление на точно този вид стока. Оттам нататък трябва да си направиш един сметкоплан, да знаеш с какъв точно бизнес, с точно каква сума трябва да се започне, да се намери помещение, да се сключи договор с счетоводна кантора, за да могат да се води цялото счетоводство, да се закупи касов апарат, да се регистрира в данъчна служба и така нататък. И малко по малко, с повече работа и малко повече безсънни нощи, се стартира с много упоритост и много труд. И всичко се постига. Благодаря ви за споделения опит и съвети. И аз благодаря за интервюто и ви пожелавам тогава, когато започнете или имате желание да започнете самостоятелен бизнес, да се вслушате в тези основни неща, защото това най-вероятно всъщност при всички положения ще ви доведе до успех. Успех на всички! Очаквайте следващите ни интервюта. Аз бях Ивона Христова.